Аз съм тук, за да служа, а не за слава. Тук съм, за да мога да дам от себе си, всичко от себе си. Аз взех решението да помагам на деца в домове в момента, в който видях филма за Могилино. Това е една емоционална реакция, спонтанна и непредвидена реакция на една трагедия, която за мен се разиграва в българските домове и на която ние трябваше да вземем мерки, иначе за мен ставаме безучастни и с това съучастваме на нещата, които се случват. Веднага още същата вечер, когато гледах филма, след като си изравах очите, създадох фондацията и не знаех какво да правя. За 6 месеца изпращах дарения в домовете, мислех си, че по този начин ще облагородя битието на децата, но се оказа, че това е кокъл подхвърлен на гладно куче. И така, вече 6 месеца по-късно, след като се събрах около мен хора също, които искаха също да помагат, създадохме контакти с доставчици на приемна грижа, започнахме да извеждаме децата от домовете и да правим превенция от изоставяне, като помагаме на рискови семейства, в бедни семейства, в 8 общини, чрез 3 доставчици на услугата. И имаме над 100 деца изведени от домовете и над 200 деца в бедни семейства, които се надявам, че вече с нашите усилия са доста в по-добри условия. Че 7 години и половина, може и повече вече. Около мен са завъртяли толкова много хора. От 5 континента имаме българи в целия свят, имаме дори и в моята банка ме подкрепят, моите колеги. Наистина имаме доброволци навсякъде, които събират средства, по някакъв начин помагат. Или дори лично, сега от София имаше доброволци тук в лятото. Винаги има съратници на каквато и да е кауза. Затова избирайте каузата си умно и работете заедно. След като работихме вече 5 години с KidsCare, много добър подем вече с промяната на доставката на услугата. Тя беше централизирана в общините, бяха затворени домовете от 0 до 6 години и нашата услуга се пренасочи към повече към превенция от изоставяне, подпомагане на социално слаби семейства. Но когато взех децата в Варна на лагер през лятото, пред 3 години, това са приемни деца, т.е. изведени от домовете, сега са в приемна грижа. Аз разбрах, че тези деца не са в по-добра среда, за това, че всичко, което се прави за тях, е насочено единствено и само за тяхната целева група. Т.е. те винаги са само с приемни деца или когато работим с деца с увреждания, те са винаги само с други деца с увреждания. И тогава разбрах, че всъщност ние не правим достатъчно усилия да интегрираме децата, за да могат другите деца да се научат как да се грижат за по-слабите и по-слабите да се научат как да живеят в реалната среда, за да могат да са равностойни граждани на това общество. Така възникна идеята за Клуб Магис. Когато започнах работа в HSBC, аз бях само на 23, бях едно дете и даже нямах висше образование. Толкова много научих в този път и наистина това, което съм научила в банката, тя е една от най-големите банки в света и имаме представители на абсолютно всички нации в банката. Аз от тях научих много, не само професионално, а и сблъсъка ми с различни култури, и начинът на работа с хора, които са различни от мен. Това толкова много ми помогна, толкова много научих. Искам да дойда в нашия град да го предам това на хората тук. Имам такова убеждение, някаква такава вътрешна увереност, че трябва да направя нещо. Дали съм го сънувала или просто ми идва като една мисъл. И разбира се, това може да е тази мисъл, може да от мен самата. Но аз уверявам, че това е призива на Господ, това е Неговия план за мен, когато
се моля, разбира се, и когато всичките други християни около мен от църквата и в службите, чувам за това нещо и постоянно някакси от всякъде сякаш ме бомбардира тази идея, че аз трябва да го случа това нещо. И така стана с тази година, когато аз разбрах, че трябва да се преберем в България. Тази година съм в майчинство и затова беше най-подходящата година да се върнем в Гоце Делчев и да инвестираме най-много в благотворителността, която е в смисъла на нашия път. Това наистина е моята мисия. В новото общество хората работят заедно, познават и харесват себе си и помагат на слабите.